Днеска ще реагираме вместо на тъпите ми абонати. Добре, извинявам се, не са тъпи, но хейтерите са тъпи. Да. И да, днеска ще реагираме на Алекшето 1. И само да кажа благодаря, че си сложила в Драма 2, Драма сезон 2 или 2, кралски, да. И в шорцовете. Намалил съм го. По очевидни причини. Може да има копирайт тази музика. Така. Така, сега. Искам да кажа нещо. Тук аз ще сложа... Чакай, че ми забива малко. Че тук мога да сложа едно нещо на този тъмнейл. Затова ще получите рак. Научите, ако го видите. И затова, айде. Да, намалил съм го нормално. Така, Драма 2 финал след 2 дни на 27.12 от 17:00. Така. В кино Люмер София. Така, билети на билет БГ. А ето я OnlyFans-арката, която май беше с кралски. Не базикам се. Какво? Има малки деца. Ето ги любимите ми покемони. Така. Искам да видя коментарите. Така. Ще дават ли финала в YouTube? Не знам. Така. Никол, много си ме боли. Какво да ти видях видеята? Много тъжно. Ти ми стана, когато видях когато видях тебе и Виктор. Много е трудно и това просто не са гаджета. Плача. Аз те обичам. Никол, искам да... някакви глупости. Така, каналът ти какъв е? Първото или второто видео, това беше скандално.